Няма такава комедия. Гледай какво става. 10 удара направо му изгарят харда. То те ги може, бе. Направо след третия блокира. Трети не се смее. Той те ги може. А Пешо, гледай напред, мани ги тия двамата. Четири. Айде вече бързо, моля ви се. Снимай на тези изражения, колко да воля. Той знае, че ще бъде линчуван. Вилая маймун. Върти го, ти можеш. Върти нунджакото. Умри. Взема преди малко доктора нунджакото. Тръгва да го върти на втората секунда, пада и той. Ей! Маркетини! Браво, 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 браво! Ама самака е, така се обърна. Файл! Имаме ли го това? Имаме, как да го няма? Лъв си да магаре! Вук! Трамплина ли го иска? Днеска! Всичко е казано, Зизо е на терена! Се дам в мой стил. Ето, посредствено. Посредствено. Чакаме звездата. Звездата чакаме. Капоера, не беше, това не е акробатика, това са комбинации. Браво, тигре! Давай, Доналд. Стана, направи го. Той дюшек ти пречи, махни го бе. Не ти. Просто избегна го. Като истински каскадьор го избегна просто. Има ли го? Маркетини. Quattro stagione. Ще се извиня на Данчо. Да, точно. Дон Балоне. Ще вземеш ли ръкавица? Пръчката взимаш. Голямо извинение ще бъде просто. Лемура. Това е еволюирало ленивец. Че пък от него е следва, че тук продължава да ни дава повод.